Здравейте! Продължаваме да говорим за нашите емоции и днес, интересно е, ще говорим за радостта. Защото често при съзависими това също става като забранено чувство. Поради тази причина, че все едно има някой, който страда до мен. Да? И все едно като че ли нямам право на радост. Нямам право да се радвам, например, да, когато другият страда. И в такива моменти често съзависими изпитват вина за радостта си. Изпитват вина, когато правят нещо за себе си, когато отиват на почивка, когато забавляват се с приятели, когато отиват на някой концерт, нещо. Все едно като че ли предавам човека до мен, когато се радвам, а той, например, е в проблем, а той страда. Но важно е, да, че моето послание днес, да, че ти нямаш дълг да страдаш, за да докажеш своята лоялност, за да докажеш своята съпричастност. Много е важно да разберем, че съчувствието не означава да изгубиш себе си. И не е задължително да се разтваряме в чуждото страдание, за да бъдем присъстващи. Ние може да състрадаваме, ние може да бъдем съпричастни към болката на нашите близки, но при това всичко може да продължаваме да живеем живота. И за това наистина много е важно да си запитаме, да, кога аз се радвах за последния път. Кога последния път се радвах без чувство за вина. Кога се наслаждавах без да мисля, какво е там с моите близки. Защото това не само става на въпрос за зависими близки, а като цяло. Но аз дори себе си често хващам в тази мисъл, бързо я спирам, защото знам, че това не е окей. Например, аз да се забавлявам, но в същия момент да мисля, как детето ми, как моя съпруг се справя, например, в този момент и така нататък. Тоест, това е тази неспособност да се отпуснеш, заради това, че, видиш ли, някой може да не му е толкова хубаво в този момент. Да? И за тази цел аз предлагам днес упражнение. Да напишем една фраза, в която вече ще я допълним по своя си начин. Фразата се започва по този начин. Имам право да се радвам, дори ако. И тук аз ви предлагам да напишем поне 10 неща. Да? Дори ако, например, страдат другите. Дори ако, например, не изглеждам идеално. И така нататък. Много, много, много такива неща, които може да си допълним и да си позволим тази радост. Защото истината е там. Ако ние не се радваме, нашия живот става абсолютно безсмислен, безвкусен. Да? И също така радостта ни дава сила да се справяме с трудности, да се справяме с тъгата, да се справяме с някакви обстоятелства в нашия живот. Радостта, това е наша сила. И за това нека да я използваме на макс, наистина да си я позволим в нашия живот и да намираме повече моменти за радостта без чувство за вина. Това е от мен за днес. Коментирайте това видео, споделяйте го с други хора и разбира се, последвайте нашия канал, за да не пропускате нови интересни видеа и цикъли, защото подготвям още интересни още интересни дни, в които ще говорим по една много важна тема – граници. Чао от мен и лек ден!